Инициативите на ръководството на двата центъра за обществена подкрепа в Дупница са свързани с Международния ден на толерантността. Подготвена обаче и темата за агресията в училище. За сега са предвидени беседи само в училищата, но при желание от страна на детските градини екипа би могъл да изнесе беседи и там обясни директора Димитър Шопов. Идеята ни е да направим превенция преди нещо да се е случило, тъй като в едната, единия център е насочил вниманието си за агресия и насилие, другия за толерантността и различията между хората. Хубаво е да се покаже на децата чрез различни методи, интерактивни презентации и ролеви игри, в които ще се включват и децата. Толерантността също е хубава инициативата, като покажем на децата с различни пак ролеви игри как биха се чувствали от другата страна, като се поставят в различни ситуации да са по-толерантни с децата, които нямат възможност тяхната, да речем, които имат различни увреждания и така нататък. Просто идеята и инициативите са такива. Шопов допълни, че ще работят по тази инициатива, докато има желаящи. Той обясни, че се опитва да обяснят на децата какво би станало, ако се подходи с агресия. За съжаление, много деца в училище си посягат не само вербално, но и физически и за съжаление някъде има и фатални краища, така че е хубаво нещата да се подготвят предварително, да направим превенция, вместо да чакаме като стане някъде агресия, като се агресира, нали, като има такива инциденти и тогава да направим тази работа и да отразяваме тези неща. Центровете за обществена подкрепа са два – в сградата на Старата поликлиника и в близост до юндома в града, а услугите, които предоставят, са безплатни.